Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт да разгледаме. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. Освен това, днес в 16.00 правим последен стрим за тази седмица във Facebook. Линк към страницата ми може да откриете долу в описанието. Ще играем GTA 5 Roleplay. Идвайте и да се забавляваме. А както сте видяли от заглавието на клипа, днес ще отидем на лов с оръжия. Точно така. Добавили сме мод, който включва няколко оръжия в Minecraft, с които може да ходите на лов. И какво по-яко от това да отидете на лов нощем? Разбира се, скоро ще изгрее слънцето, така че ние май ще половуваме през деня. Но това няма значение, нека разгледаме какви оръжия имаме. Помпа, снайпер, револвер, нож и на последно място капан. Нека започнем с помпата. За нея ще са ви нужни ето тези 4 части и разбира се амуниции. Най-отпред ви трябва цев за оръжието, след което имаме тяло и дръжката отзад. А по средата, разбира се, трябва да сложим и спусъкът. Когато комбинирате по-точна рецепта тези 4-те, получавате тази помпа. Разбира се, за всяко от тях ще ви трябва определен брой желязо, като за наш късмет единствено то ще ви трябва. Така че по много лесен начин може да си направите една помпичка. И вече за амунициите ще ви трябват различни материали, като за основните 4 желязо, барут и едно злато. Ако искате да направите тези по-добрите, ще ви трябва и Blaze Powder. Сега нека си намерим крафтинг тейбъл при нашите вилиджери. Сериозно ли нямате? О боже! Нито един от вас няма крафтинг тейбъл. В какво село попаднах аз? Боже мой! Добре, поставих си аз един тук. Така, поставяме това, тялото, цевта, опаля и имаме помпа. Като си сложим мишката върху помпата, може да видим малко повече информация за нея, като например, че това тя вкарва повече щета, когато е от по-близко разстояние. Времето и за презареждане е 3 секунди, отката е 4, което предполагам ще бъде много, не знам, сега ще видим. И размерът на амуниции отново е 4. Отново за щетата, в зависимост от това от какво разстояние стреляме, зависи и тя. Окей, когато тичате, помпата застава по различен начин, което е много яко. Я да видим на F5 дали се вижда по различен начин. Да. Ето така. Само, че не е яко на third person. Нека намерим първата си жертва. Като аз предлагам да бъде ето тази кокошчица. Така. 3, 2, 1. Бум. Защо не стреля? Чакай. Ей, майко! Добре, разбрах как се стреля. Само че от коя амуниция използва, нямам никаква идея. Нека оставим тези тук. Ето така. Да съм само с тези хубавите. Добре, убиваме кокошката с един изстрел. Да пробваме с някое конче. От близко разстояние в главата. Така, конче. Ела тук. Убива и кон с един изстрел. Вие нали знаете конете с колко много кръв разполагат? Вау! Добре. Тази помпа е невероятна. Аз мисля, че тя обаче си е заредена по принцип и да. Ето сега презареждаме с новите, които предполагам ще бъдат още по-мощни. От самия мод са добавени и еленчета, които вече обаче бягат, когато видят оръжие и са малко по-трудни за оцелване. Застани бе! Ох, добре, убих го! И освен това, трупа на Елена остава за определено време на земята и ако имате нож, може да го разфасовате и да получите повече месо. Ако ли не, трупът мисля, че ще изчезне, както казах, не съм сигурен. Ами, изглежда, че са го подобрили мода и трупа не изчезва, което е добре. Нека сега го накълцаме. Опа, получих 5 пържолки. Което разбира се е сурово. Ето го и другото еленче. Ако стреляме от далечно разстояние,
Буквално не му правим почти нищо, защото патроните се разпръскват. Но близко го къртим много жестоко. И пак можем да си го накълцаме. Ето така за повече месо. А така, страхотно. И с този лов може да си направите играта доста по-интересна, когато става дума за набиране на храна. А не да ходите да правите ферми за кокошки, ферми за прасета и само да ги чакате да се размножават. Толкова с от тази помпа, като цяло и другите амуниции предполагам са силни. Тези обаче са може би една идея по-добри. Ей, вилиджър! Ей, не мога да те пръсна! Но ако шифтна, с богом. А, ножката си остава при мен. Единствено, за ножа няма рецепта, но пък него може да го подобрявате. Може да му сложите Unbreaking, Mending и Curse of Vanishing. Като неговата сила е 6,5, а Attack Speed му е 3. Друго нещо, което е много яко за този нож. Може да го хвърляте и след това да си го взимате. О, да. О! Обаче от камъните се отблъсква и не може да се забие. А може ли да ме удари мен? Добре, мен не може да ме удари. Я да пробвам да го хвърля по някой вириджър. Бум! То да не ми взе ножа. Не ви препоръчвам да го хвърляте по вилиджъри. Изяде ми ножа! Гад мазна! Аз тук обаче имам резервен. Ха-ха! Да продължаваме с снайпера, който е любимото ми оръжие. За него ви трябват почти същите неща. Единствено тялото му е по-различно и ви трябва естествено един скоуп. Амунициите се правят по доста лесен начин, само две желязо, като разбира се може да си направите и подобрени ендър, за които ще ви трябват обикновени амуниции и една ендър перла. А с какво са по-различни, нямам никаква идея. И предполагам, всеки куршум трябва да си го правите по-отделно, защото все пак това е снайпер. Добре, нека сега го сгубим този. Така, не е никак трудно сгубяването. Чакайте, опа. Защо го казах? Добре, нека изстрелям куршумите, които са вътре. Ето така, добре, презареждаме го. Да, само един се сложи. След като е презареден вече, може да скопнем. Спираме си дъха. Бум! И убиваме кокошката. Но нямаме амуниции и трябва да си направим. За него ще ви трябва доста желязо, ако искате да го захранвате. И сега ще го пробваме върху кончетата, върху елените и това е май. Тъй като цяло са животните с най-много кръв, така. Зумваме. Спираме си дъха. Бум! Направо го разбихме. Този там. Чакаме. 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 Помислих, че автоматично ще стрелне. А когато си спираме дъха, мерникът спира да се клати. О, това е много яко! Бум! И се вижда ефекта от ендър перлата. Окей. Нека си пустим и малко еленчета. Оле, какви звуци издават? Защо се оригват? Майко мила! Така. Вече за тях ще ми е малко по-трудно да ги убия. Къде избяга, бе? Въй! Ама много са подвижни! А? О, то ме телепортира, ако не го оцеля! О, това е брутално! Убих го! Добре, този там. Бързо, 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 презареждай! Бум! И ако желая да се телепортирам до него, просто мога да изстрелям. И съм там! О, това е много яко! Опа, не кълцаме, кълцаме. И сме пълни с месо. А, не проверихме какво пише за райфала. Той прави много щета, независимо от разстоянието. Презарежда 4 секунди и отката му е 8. Damage 20. И освен това пише с какви амуниции е. Ender Ammo. Оставяме го тук. И преминаваме към едно от последните, а именно револвера. За него единствено ще ви трябва тяло за револвер и дръжка. Дръжката става последния начин. Тялото и другите неща са с абсолютно същите рецепти.
Амуниците за него са едни само и се правят с барут и желязо. Добре, нека сега го сгубим и да видим как ще се справи той. Слагаме дръжката, тялото, цевта и сме готови. Както виждате, прави средна щета на късо и средно разстояние. Време за презареждане 3 секунди, откат 4, демидж 15, ammo size 6. Добре! Когато тичате много яко се вдига кокочице. Бум-бум! И анимациите са много яки между другото. Куче! И ти умря. Окей. Да видим как ще се справи срещу кончетата. Така. Ето тук, отзад го стрелям. Не успя да го убие. Ех да му се не види. Къде избяга? Кой кон застрелях? Ето черня. Бум! Добре. На два пъти умира. Не е толкова зле. А я да видим с еленчетата. Те са по-важните, защото тях мога да ги кълцам. Те обаче много бягат. Стой! Бум! Бум! Не го оцелих. Деми, презареждай! Презареждай! Бързо, шерифе! Ух, на два пъти и те умират. Не е зле. Опала, като за пистолетче, мисля, че прави доста щета. И дойде време да разгледаме капаните, които са два. Имаме един обикновен и един отровен, като обикновения се прави само с три желязо, а отровният с три желязо и отрова. Ако желаете да получите повече капани, просто трябва да сложите Splash Potion. Така, да вземем и двата, да ги поставим на земята, за да ги видите как изглеждат. Ето така, то си личи кой е отровен и кой не е. Минаваме през него и... Ах! Доста по-бавно се движим, когато сме хванати, но когато излезем сме си с нормално движение. Това работи като паяжина, доколкото виждам. Когато се бутам в него, независимо дали е активиран или не, се забавям. А когато е с отрова, ми слага и poison ефект, който може да ме убие. Не, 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 не! Мале, оцелях на половин сърце. Аз не съм сигурен дали може да ме убие всъщност poison ефекта. От толкова време не съм играл Minecraft, че дори не помня. Представете ли си? Освен мини игри, друго не играя. Добре, интересно ми е дали тези капани могат да бъдат употребени повторно. Затова си позволявам да взема една кирка и да ги изръфам. Да, могат да бъдат употребени. Окей, това е супер. Я дайте да се нахраня само за да се регенерирам. Ето така. И сега ще ги изпробваме върху животните. Да видим как ще повлияят върху тях. Колко демидж вкарват. Не пише. Окей. Okay. Пращо. Ядате. И освен, че се хвана, прасето не мърда. Това яко. Животните ги хваща за постоянно май. Я да го ударим. Да, хваща го за постоянно. Ако желаете, може да му пръснете черепа. Бум! Да пробваме с отровните капани на едно прасенце. Ето така отзад го поставям. Оп, хвана го. Дали ще го убие? Това е интересно. Да видим. Не, но май го остави на един удар живот. Да. Това е много яко. Определено, когато става дума за животни или за каквото и да било, например крипъри или зомбита, тези капани биха ви били от много голяма полза. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният ловджийски мод. Надявам се да ви е бил интересен и да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да шупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!